Защо си тръгна ти от мен? Защо? Защото ти направи всичко от това, което направи. И не направи всичко от това, което не направи. За това. Warum bist du nur gegangen? Warum? Weil du alles das getan hast, was du getan hast. Weil du alles das nicht getan hast, was du damals nicht getan hast. Deshalb. Anna Borisova, eine sehr bekannte Schriftstellerin aus Bulgarien. Wir uns dafür bedanken, dass Sie sich die Zeit dafür genommen haben, mit uns ein Interview zu führen. Und Sie schreiben ja sehr schöne Texte. Und wie kommen Sie auf die Texte, die Sie geschrieben haben? Аз пиша повече от 20 години, основно за театър. И който е чел или гледал пиесите ми, знае, че основната тема, моя любима, е за любовта. Така че това не е отскоро. Както и повечето хора на изкуството се занимават. Това е вечна тема, която може би е най-интересната. Или поне ние, хората на изкуството, продължаваме да търсим отговори на много въпроси, които са свързани с любовта. Продължаваме да не може да ги открием, но в това му е хубаво, в това търсене. И всъщност този спектакъл, който вие сега гледахте, се казва "За любовта". Това са отделни мои монолози, които са част от различни други мои произведения. Повечето са от театрални пиеси, а някои напоследък пише и специално за актьорите, с които работя. Also, Sie haben ja viel über die Liebe gesprochen und wie wir ja alle wissen, kann Liebe sowohl positiv als auch negativ sein. Und was war denn für Sie so der positivste Moment der Liebe oder auch, ob Sie sich daran erinnern können, was oder wer Ihre erste große Liebe war? Най-хубавият момент в любовта е изобщо, че я има. Само, че това човек го разбира на много по-голяма възраст, защото в началото, когато си млад и се ще тя винаги да е споделена, винаги да се случва по начина, по който ти си мечтал, то в повече случаи не се случва така, но всъщност, когато станах така на моята възраст, която е 50 години, разбрах, че трябва да се радваме изобщо, че сме преживявали, че преживяваме любов и че имаме време, душа и сърце да се влюбваме, защото живот е толкова сложен и не е особено приятен в много отношения, така че това е голяма привилегия да можеш да си позволиш да се влюбваш или изобщо да разказваш за любов или да преживяваш. А първата любов я помня, но аз бях много малка тогава и тя беше несподелена. Мисля, че беше в детската градина, в едно момченце, мой съученик в детската градина, който не ме харесваше, аз страшно много го харесвах и не се получи между нас. Така че да, помня я. И никой няма да забравя. Аз мисля, че всички помним първата си любов. То това е част от живота ни, част от нещата, които ни формират емоционално. Von den ganzen Zitaten, die es gibt, was ist Ihr Lieblingszitat? Мой личен. Ще кажа първия, който се сещам. Защо най-голямата любов се оказва винаги тази, която не си изплъзва? За любовта могат да се кажат много неща и много неща са и казани и много са написани, но това не трябва да ни спира да продължаваме даже скоро спорихме за значението на думата клише, когато в контекста на любовта. Какво е клише? В крайна сметка, щом се е превърнало нещо в клише, това е добре казана мисъл, която много хора са започнали да повтарят, а т.е. е някаква истина. Така че няма как да сгрешим, когато говорим за любовта, няма как да се изложим, когато става дума за любов, няма лимит колко пъти може да се влюбваме, колко пъти може да ни разбиват сърцето и това му е хубавото, че винаги предстои. Also wir wollen uns hier noch einmal ganz herzlich bedanken, dass Sie sich die Zeit für uns genommen haben und das schätzen wir auch sehr. Благодаря. Аз също много благодаря за вниманието. Благодаря ви.